Мале, гледай хора, гледай. Аз съм на 22 пауърчета. Какво? Yes! Здравейте хора, аз съм Боби, а вие сте в моят канал. Днес ще пробвам новият Ranked Plus. Ще играят на новият Trio Showdown. Нека да започвам. Тук ще играя с един мой приятел. И да, първо ще пробваме Trio Showdown. Аз той не видях картата. Добре, той издържи добра в Шели. Ще играя с Шели. Да видим какъв ми е късмета. Малко е по-различен Trio Showdown от преди. Между другото, аз този сезон не съм играл Trio Showdown. Да, добре, да го спомена. Така че... Добре, тук вляза с всички. Добре, обихме го. Мале вътре какво се случва. Да не го биете. Добре, няма да го бия. Новият Ranked, аз играх Ranked, станах Gold 2, само че е много по-различен. Айде, дъвка лека нещо. Добре, Trio Showdown не е лош. Няма модифайери като преди. Който честно да кажа, даже е малко по-добре. На мен лично. Мой кил, yes. Добре. Как са 4 отбора, what? Аз убих 100 човека, както и моите съотборници и какво? Добре, този не разбра какво стане. Още един мъртъв. Чакай. Добре, много мисля, супер. Това беше много лошо. Този Едгар надява се да го убият. Чакай, какво е нашия мъртъв? Не. Добре, този го уби. Мале, гледай хора, гледай. Аз съм на 22 пауърчета. Какво? Yes! Мале, колко напрегната игра. 23 пауърчета хора. 23. Добре, 948 копи Шели, това е много хубаво. Това много ми харесва. Ще успея да си върна Шелито. Мале, колко добра игра беше от това, обаче не мога да повярвам. Добре. Има някакъв Едгар, мисля, че беше Сатурн нещо си. Добре, значи не знам защо влизам тук. Моят приятел. Дабл кил. Дабл трабъл. Добре, аз не ги интересуват гаджетите. Лиле, още не започвам играта и вече е на по 11 пауъра кюбчета. Хора, ни просто... Те не могат да разберат какво става. Ние сме най-добрите. Още един. Умрял. 17 купчета. Ела, Демуртичко. А, той е много 13, като мене.
Не, сериозно ли нашия Спайк умре на 17 пала? И нашия... Вие сте на по 18, как умряхте? Айде, газ! Айде! Добре. Давайте, убийте го! Мале, само първи места и аз умрях, де. 12-1 съм хора, 12-1. Добре, с Шелито не знам какво става, но сме много добри. Може би ще е последния игра на Трио Шоу отдавна и след това ще пробваме малко ранкет. Но сега съм много доволен от Трио Шоу, но той без модифайери е доста по-добре, честно да кажа. Защото преди всеки като колта. Буквално ти си на 1 км разстояние и той те оцелва. Добре, влизаме ние двамата. Тази Биби не уби. Това малко. Аз умрях. Добре, не. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чакай! Добре, ние доминираме. Не, този Брок, майко мила, този не е... Този е добър Брок, честно да кажа. Този не е лош Брок и нашия може да умре. Не, наш, живей. Добре. Да, ще оживя. Добре се му беше гаджета да остане на едно хилт. Мале, нашия гриф. Добре са нашия отбор. Добре. Точно казах, че си добре. Аз ще се махам от тук. Защото е много напечен. Не! Биби! Ота, Биби! Нашия живей! Идва при тебе! Леон! Поне опитах. Нищо трето място. Много купно. Добре, сега ще пробваме малко ранкет да видим. Да битме God 3. Обаче е ранкет. Искам. Добре, ако ще се падне... Бробол! Тук категорично взимам франк. А, не. То трябва да бамне. Тук ще бамне. Защото като взимате найем, просто не може да се играе. Добре. Чакаме другите. Добре. Аз съм се остане. Countdown е 4. 15 секунди. Тук ще взема дни. И също нас има франк, разбира се. Нашия слънце. И взех Шели.
Аз си мисля да банна Шели. Леле! Това беше добро. Ама се изхачи супер. Тук ще умрем. Видял се. Не, нашата. Шели. Шели! Еми нямаше какво да направим. Какво? Той ми спя супер, сериозно ли? Не. Давай, Шели. Как ще ни вкара? Не. Да се пробваме пак на рамката, но... Ай, добре, Трио Шоудаун иска той да играе, но айде. Явно не му се ти отва ранките. Поне на Трио Шоудаун ми вървеше. Аз влизам. Той е бо... Не, бо. Аз умрях. Наш. Добре. Ние си имаме дък. Добре, защо дък не влезе в храстите? Ние сме прикрещени. Аз го купих един. Ще вляза и ще поема риск. След тук ще си стоя. Добре, ние отново сме на 12. Това не знам как се случи. Не, как ще умра? Знаеш, поне на 13. Наш. 3, 2, 1. Нашия трябва да живее. Айде, още едно първо място. 976. Айде, още една игра като за последна. 7 win streak на Шели. 7 win streak. Не мога да повярвам. Добре, имаме брок от отбора, сериозно. Мале, наши уби Мортиса. Другия не е в храста, сериозно. Не е в храста. Добре, се. И аз се родих.
Ау, този на 12. Ей, браво на нашия. Добре, тук да ми минава. То шоудаун! Айде! Добре, нищо, второ място, пак е добре. До 970 съм купишили. Много сериозно. И мисля, ще бъде, скъпи приятели. Дано видеото ви е харесало. Аз бях Боби и до следващия път.